Две парламентарни комисии ще обсъдите и гласуват днес Истанбулската конвенция. Точката е включена в дневния ред на Комисията по правни въпроси и на Комисията по външна политика. Категорична подкрепа към документа заявиха от ГЕРБ, като многократно отхвърлиха всички спекулации, че в конвенцията има определение за трети пол и легализиране на еднополови бракове. От партията напомниха, че това е документ на Съвета на Европа, прият с пълно единодушие. Целта му е да гарантира защитата на жените от насилие. От БСП пък обявиха, че ще гласуват против ратификацията на документа, въпреки призива на партията на европейските социалисти. Само преди месец от левицата подкрепиха категорично международния документ в Брюксел като гласуваха резолюция в подкрепа на Истанбулската конвенция, по-късно, но в България обявиха точно обратното. Евродепутати от ПЕС пък ги предупредиха, че ако България не ратифицира документа, ще даде лош знак към Европа, точно в момент в който е поела председателството на съвета на Европейския съюз. Срещу Истанбулската конвенция се обявиха против и Обединените патриоти. Очаква се окончателното решение по въпроса на партия Воля. На проведеното вчера обществено обсъждане министърът на правосъдието Цецка Цачева обясни, че може да бъде приета и нарочна тълкователна декларация, в която да се разяснява какви точно са целите и съдържания на конвенцията дискусията беше съпътствана от протести в подкрепа на Истанбулската конвенция и против ратификацията й.